Така, хора, аз съм Dexter BG, днес ще имаме Minecraft Survival епизод 2. Айтемите ги няма, защото нещо се бъгна. И да. Сега трябва да се направим нови айтеми, с които трябва да си направим къща. И това мисля за този епизод. Тук намирам някакви овце. Мисля да ги убия. Чакайте, намеря звука. Да, така е добре. Дори може би, защото съм с хубав микрофон вече, да го направя на 50%. Така. Да направим един меч. Една кирка. И почнем да правя една бранга. Не знам що какво е просто с кирката. Добре. Както да. Така, следващия клип може би ще е с Alex Gaming Channel. За неговия канал ще има линк в описанието. И да. Как казвам, с Texture Pack на NLBG съм. За неговия канал също ще има линк в описанието. Да правят, двамата правят сравнително хубави клипчета. Така че надявам се на вас да харесват, както и моите. Така. Остана на камък, ще направим на лопата. И да си вземем. И ще си вземем крафтинг тейбъл. Сега къде избяха овцете? Доста интересно. Добре, търсим на овце. Капани овце, къде сте? Не, нощи. Това не е хубаво. Няма овце. Овцете избягаха. Добре, доста странно. Май видях овце. Да, ето овце. Точно 3 са, но аз имам много. Така че ми трябва там 2. Тигри са 4. Тук виждам горе на планината има зомби. Повече овце не ми трябват. Само да си направим дом. И да спрем. Готово. Отиваме на там някъде. Както казахме на клип, ще правя гивой на всякакви игри. Максимум 50 лева, всички, които ми харесват. Само трябва да бъдете ги в коментарите. Но това ще стане като събера поне 50 абоната. Така че не се надявайте да е скоро. Да си дам 3, които са ми, аз не знам, отдавна. Дори нямах клип, когато те се адмираха. Сега добим малко лагища. Следващия клип ще е с Alex Gaming Channel.
Може би последващия ще бъде в България преди. Ще снимаме на текси, на хекси, не на текси. Грешка. Да. Като се доим кола, мисля да си харесам тук някакво хубаво тенци за къща, да се направя къщичка. И ще си имаше 20 някакви минути, защото YouTube са повече от, да речем, 30 минути, така че клипът е дълъг. И трябва да потвърдавам ми работи, но аз се го потвърди вече и мога. И така че няма значение. Но все пак днеска е неделя. Тъй понеделник последен почивен ден, днеска ще трябва да пиша интервюите и тем подобни. Така, в момента не е това темата. И изявах тази глупост, за да му изкачах малко бучетата. Но мисля, че ми са ли повече, колкото ми качи, да. Това е тъпо. Не, аз бях на 3. Сега пак съм на 3 да форк, не е честно. Мисля да изправя малко първо и да се направя къща на остров. Да се направя остров. И така. Извинявам се за милия клип за лошото качество на звука. Имах проблеми с лаптопа. Сега трябва... тиква. Ще влезем. С скин съм, с приема съм. И... да. Игра на версия на 8.3. И да. Ще отидем за тиквата. Когато стигнем, ще пуснем на трупа. И ето ни отново. Стигнахме до тиквата. Защо ми чувство, че с... да, с браво са. По-бързо са чупи. Интересно. Така, те са... за сега имам 5 тикви, 6... сега ще ги като съберем. Колко са? Ще трябва да си постигне някъде. Така, 12 тикви. Събрахме. Сега продължаваме да копаем земята. Ще сложа да се опика пържолите. Да. Така, ще направим едно басейнче там. Къщата. Това е много интересно, печката съм ти във въздуха. Майнкрафт, ако искате. Дори е хубаво, в смисъл, якъл е, защото като купаеш нещо долу, да задължава да чупиш това отгоре. Така, още малко в това време, тук съм една кошка. Да, това. Да, ти са много. Не, нямам сърца, бучите, трябва да се направим. Яже! Така. Добре. Не се чака. Добре, ще изчакам да се изпекат, и после заминаваме за острова. Сега ще пускам малко дълго. Трябва да си направя лодка. Така. Ето сега. Всеки, който иска да снима с мен, може да намери скайп. Спекахър съм. Да.
И сега ще скакаме, ще има в описанието. И да, сега отиваме да търсим остров. Добре. Добре, видявам се, че има клей. Ето. Но нямам плата, така че няма да взимаме. Прасета. Добре. Интересно, тук просто има сняг. И така от нищото. Ето не. Не, лодката ми! Лодката ми! Да, факт, човек, как се тръгна лодката. Просто е странно. Просто прях, като ще на острова, лодката се тръгна сама. Дори на течение. Така, това да го махаме. Тук това ще го берем с една лопата или нещо от сорта. Да, лопата ще. Само ще дърна, защото няма камък. И после ще трябва да направим фенсове, за да може да се изградим острова, да ни хлебят някакви монстъри и всеки тем подобни. Трябваше да направя пътечка до земята, но това не е много загутане. Все пак е островче. Така, ехцуваме си саплинг. Ще го засадим. Сега ще сложим печката. Имам дърво, надявам се, да, ето. Трябва да направим честове. Извиня се, че се забудих айконите, не знам, някакъв. Бях имал на по-стара версия и просто изчезнаха. Така. Доста яко. Така. Добре. Трябва да се нахрани, не трябва. Всичко е окей. Тъй. Така. Какво да прибираме. Толкова са ни тук. Тези топки не са ни нужни. Да. Това трябва да изтечем. Имаме си легло, имаме си бол. Това не трябва да постройката. Още един саплинг. Така. И сега ще поставя хлеб. Добре, няма лошо. Тук може да е някакво по-студено място или нещо, не знам. Имаше и сняг. Ето и продължава да замръзва водата. Ще оставя леда, освен този. Ще го запълня с кръст. Ще се оставя тук водата. Така изравнихме го. Повече кръст няма трябва, надявам се. Сега трябва да направим фенсове. Промениха как се правят фенсовете. Правят се на по-тъп начин. Събиш повече материали, може да това е била целта. Добре. Те са 40, трябва по 10 секунди. 30 фенса, може би няма да стигна става нощ, но ще трябва да се отбелявам. Добре, аспект на филито. Да, 30 фенса, 100% няма да стигнат. Опа. Добре. Добре, тук ще сложим плотичка. Точно стигнахме до там. Сега трябва да видим дали имам почти дърво, не няма. Значи лягам да спим, но сутринта ми дърво. Тук това ще бъде фермичката. Но сега трябва да отидем за дърво. Ще се направя много спидновиц. Ще...
ще да високо, няма да остава дърпа, докато ще го правя, а сега нямам и възможности. Надявам се качеството на клипчета не са много лоши. И да. Тук е доста досадно. Така. Трябва да. Това трябва да е тук. Това не ми пречи. Надявам се 48 да стигнат да се довърша моста. Значи островът твърди близо до също не се става. Това някакво звънчване. Да, това е. Ария зомби, хората видим да е много лесно на положение, че е ден за това. Това тук е дошlo направя с такова по-нататък. Добре, какво тук ще отиваме за дърва. Ето малко. Трябва да убия после на това прасе. И да го изпека храната, защото нямам много храна. Само да си загубя къщата, защото нататък ще ти направя компас. Добре. Лич. Така. Да, малко да навърнем с дървото. Яйце. Яйца. Как каза? Кокошка. Мъртва. Да, надявам се този път да не се чува много слабо. Да ни пръща толкова зле. Та да. И тук. Добре, това няма да стигне. Не взимам просто да се няма много. После, добре, пак ще сега може... Не, добре. Са стресна. Така... Като си направя къщата, сигурно ще свърша видеото. Не знам, ще видим. Първо трябва да направя къщата. Така. 34 саплинг взехме. Това дърво е Dark Wood. Там някакси такова е. Перспективно само с черно. Не е гарско много пранс. Това влиза тук нищо му има дрази. Ничего няма. Сега това влиза в печката. Влиза тук, яйца ще ги побира за момента. Това не трябва. Това също. Дърто определено трябва. Сега ще върват дървото. То клечки имаме. Да. Дори трябва да направим портички. Тия порти са много яки и смисъл черни са. Така. Мисля, че да се ще ми стигнат тия фенсове. Малко тук става, защото са различни цвята, но това да се сяка много. Да интересува само да стигнат. И да, стигнаха. Това е супер. Пред това дърво сега коми дорасна по средата. И ще трябва да направя още една. Значи... Така. И две, да. Така... Взимам пръчките.
дървото и до. Не останаха 9 фенса, които ще ги наредим тук. Да се запаснем 100%. И това ми трябват още фенсове. Това да може да работи, не може да направя само пръчка. Готово. Така. Ме направих твърде много. Ама се тая. Така. Добре, ще завърша от тази страна. От тази. Така. Може би някъде ще има лътичка. И тук има пропуск. Добре, готово. Да завършим си хубавата ограда. И къщата е готова. Това... Да, това е къщата. Няма да спа така на земята. Затова ще се преместя нещата. Така. Добре. Инвентара е малко напълни. Не. Добре. Като да ще служи тук, така. Това така. И другото ще е така. Точно проверим. Това не трябва. Тия токи още не искам да се мяркат. Така. Трябва да работя бързо, за да свършва. Трябва да мисля нещо. Трябва да отида това. Много. Да спечем това буче. Да отидем да се дърваме. Защото ще трябва да се направим от някакво малко къстичка, да не спим на улицата. Така. Добре, това е двора всъщност. Ще имам някаква мъничка. Като казвам малка, наистина ще е малка. Добре. Последно дърво. Трябва да се направи каменен меч. Това сме работим това дърво и това. Трябва да направим врати. Добре, тези врати са много яки. Да получаваме да строим така. Къщата ще е висока. 4 купчета. Няма да се видим 4 вишина. Тук ще вратите. Добре, едната врата ще е насам, другата ще е натам. Нашето е стъкла. Почваме с това дърво, малко шарена къща. Добре, да сега нямаме няма пясък. Дали тук имаме да са две врати. Аз забравих, че са врати 3. Готово. Да, тук ще стъкла. Тук е за сега няма да има. Добре, ще направим това. Един модерен.
Това петото вече обаче няма да го. Добре. Сега ще трябва да се качваме. Така. Добре, това много добре. Добре, защо да ставате така, бе? Да. Сега. Така. Така. Тъмно е, мисля, да понощувам и после да се довърша къщата. Колко бъде? Тя къщата е почти. Не правите. Само трябва да се качим. Така. Добре. Това са пълни. Това не. Аре, това не. И това не. Сега. Хоп. Не закачваме. Добре, всъщност. Не изглежда лошо. Да, може така да така ще. Така, сега ще трябва да наобратно. Не, паднах. Но. Може ще ми трябва повече такива. Добре, какво ме удари? Това трябва да е по друг начин, бе. Добре, не така. Сега, сте глупости. Не така. Перфектно. Сега тук трябва да почваме обратно. Да, но това трябва да според тъгълчето. Казах според тъгълчето. Добре, си е глупости сега. Добре, ама не знаеш. Тъгълчето ще съм нормално. Така, тук. Да. Тук ще е така. И тук. И там. Тук. Аз не знам. Да. Оставям обратно фенса. Добре, остава. Добре, това. И с това ще завърши тук стигала в скапана игра. Така. Тук ще сложим почто и включим това. Това се точно сега така, но има това бедка. И това беше от мен. Ако харесате го. Ако да не забравяйте да се абонирате, вижте каналите, които са в описанието и до следващия път.